Ще ви разкажа приказка една. В Рими ще я подредя. Нашата Нина е кралица. Чудна, русокоса хубавица, с тяло като на богинята Диана, вечно си е тя за смяна. Преди година забеля, Нина основала клуб на радостта. Напълнила го с коклимте миролюбиви и заживяли в суперлативи. Живеели си всички в хармония, когато се родила идеята за хегемония. Легионът като идея родил се пръв, като предизвикателство за някой лъв. Събрали те отбор да побеждава и в кълта да може да се забавлява. Отбора бил богат на чудни персонажи, ушенца, заешки и гриви, барбита с коси пенливи, мъжка ботевата чета помагала на женските нослета, принцеси някакви чудновати и всякакви други персонажи. Играли те и победили и всички страхове стопили. След първенството страшно, родило се приятелство прекрасно. Започнали да се редуват тренировки енергични с купоните космични. Круасанчетата диви и пейнтбола те открили. Разделили те отбори и започнали война. Смело мятали сега топките с боя. Породил се спор между играчи, кой те от силните, кой в красивите, и за това решили категорично да потушат къвгата с празненство и да се полюбуват на какво? На мъжко божество. На Максимус си те решили да отидат и започнали приготовления, черни роклички, прически, мрежести чорапки, весели усмивки и закачки. Вечерта преминала забавно под ритъмът на салсата и канго. Мъжките тела танцували, женски погледи любовали. Но и това не било достатъчно. Хелуен е наближил и Нина, нашата кралица, нашата вечна руса хубавица, организира тренировка щура и напълни залата с почуда. Всички скокли се преобразиха, в чудачи образи скочиха. То не бяха вещици, зомбита, дяволи и гриви, полицайки диви и момичета с руси гриви. И събрани тя, чудно хубава тайфа. Скачаха героите митични, забавляваха се всички и без да се усетим, някак си с носталгия, изтече ни годината една. Събрани ни на всички по телхата да раздадем подаръците от тайфата. То не бяха танци щури, то не бяха и хора прекрасни. Всички скачаха на коледното парти в ритми бясни. И така, в нашата зала се събира канго фестивала. Мастери големи щури идват да показват стъпки луди. Всички скачаме в захлас да се покажем в този час. И да не забравя най-големия ни фен, фотоапарата Сияна е въоръжен. Тя е винаги с нас, штрака, снима, снимки, прави и да увековечи всички персонажи. Имаме и приятелка една. Барби казваше се тя, ама замина на другия край на света. Ще си позволя сега с нейни думи да завърша тази приказка една. Ще цитирам тази руса фея, друга няма като нея. Казвам ти го много ясно, стихчето ти е тъй прекрасно. Ти умница си голяма, друга като тебе няма. Думите си наредила, в Рима си ги подредила, да зарадват Нели, Нина, тези скокли в тази година. Мога само да добавя моите думи в малко Рими. Те за мен са много важни, с телата си тъй силни, снажни. Пример са за красота, знам това и го ценя. Най-обичам ги обаче, че приехаме сираче и ме срещнаха с девойки, тъй прекрасни, щури, бойки, смели, весели, скокливи, чудни, приключенски диви. Пепи, Дани, Снежи, Вени, Дени, Ани, Мими, Ласито и Таня. Още много хубавици. Тука няма да римувам, после да не се срамувам. Леле, спирам таз тирада и в края като послепис казвам ви I love you, kiss. Хело! Честита една първа година, рожден ден на Канго Клуб НТ. Пожелавам ви да сте все така упорити, все така лъчезарни, готини, приветливи, все още да се разпространявате много из цяла България. И пожелавам много успехи и само много яки неща да ви се случват всъщност. 10, винаги можеш да каза Нина. 11, 12, 13, 14, 15. Скъпи мои Нелка и Нинка, много ви обичам.
обичам. Искам да ви кажа честит рожден ден на вас и на всички, които сме около вас. Благодаря ви за всичко, което правите. Невероятно много ни нахъсвате, супер много ни зареждате с положителни емоции. Всяка от нас ви обича адски много. Искам да ви кажа, че се радваме, че сме част от вас. Обичам ви. Какво ти носи Канго-NT? Ох, носи ми страшно много. Носи ми вътрешно спокойствие, носи ми много мир. На мен ми се случиха много трудни и тежки неща и благодарение на тях аз съм с усмивка и съм напред и затова им благодаря много. На тях и на всички вас. Обичам ви. Здравейте, момичета! Честит рожден ден! Пожелавам ви още много години да се занимавате с този прекрасен спорт. Много да ни я радвате. Това, което ми дава на мен Kango Jumps е, че забравям къде съм била цял ден. Освобождавам се от всички негативни емоции. Забравям, че съм уморена и идва пауър и всичко това е благодарение на вас, на вашите усмивки, че сте толкова позитивни. Много ви благодаря, че ви има и надявам се още дълго да скачаме заедно. Честит рожден ден, Канго-NT! Нина, Нели, благодарим ви за невероятните изживявания, които ни поднасяте и много ви обичаме. Вие направихте една страхотна групичка, която ще бъде заедно още много дълго време. Обичаме ви! Здравейте, мили скокли! Честит рожден ден на клуб Канго-NT, мили Нели, Нина, скокли от целия клуб. Обичам ви още дълги години да празнуваме рождени дни заедно и да ставаме все по-млади и по-хубави, защото Нина Терминатора работи за нас. Канго-NT Пловдив ми даде за една година много приятели, много енергия, много любов, много хубави емоции и най-вече силата да издържа на физически натоварвания. Вярата, че мога още повече. Нина и Нели, страхотни сте, честит рожден ден ви пожелавам. Hi Nina, hi Kango Club Plovdiv. I wish you all the best. I wish you like your club to be full with your clients. I wish you healthy and to jump around the world together. I love you very much. Момичета, честит рожден ден и винаги такива весели, борбени и щастливи да назаребявате с енергия. Поздрави от нашите чанове за вас. Целувки, успех! Първи рожден ден, момичета! Благодаря ви за хубавите моменти, прекарани заедно през миналата година и ви желая да сте здрави, позитивни, усмихнати, както до сега, да скачате високо в личен и в професионален план, а ние ще бъдем с вас. Надявам се да имаме още много рождени дни заедно. Обичам ви, скокли! Ела си, пускаш, дигаш, буташ. За песените ушенци. Нинка, Нели, честит рожден ден, момичета. Честит рожден ден на клуба. Пожелавам ви от сърце да сте много здрави, много щастливи, много успешни. Да сте винаги до нас и винаги да сте толкова позитивни. Толкова заразно позитивни. Знам, че преди няколко дни по телевизията казах колко всичко е прекрасно и как няма никакви проблеми и облаци в нашия клуб. Това не е съвсем така. Нина, ти си терорист, ти си канго-пулик тотален и късаш шорти наред. Продължавай в същия дух. Обичаме ви. С вас сме. Мамо Нели, пожелавам ви още една успешна година с клуба и да продължавате да зареждате останалите. И много обичам. Честит рожден ден, момичета! Благодарим ви, че ви има вече цяла година. Щастливи сме с вас. Давате ни енергия, щастие, много адреналин. Обичаме ви! Ей, любимки такива, здравейте! Здравей, Нинче, и ти, Нели!
Честит рожден ден на вашето бебче НТ Клуб Пловдив! Бъдете здрави и усмихнати и все така смели и толкова щедри в това, което давате на другите момичета. Желая ви успехи напред и нагоре, където са казали де. Честит рожден ден и на всички момичета, които скачат с вас от самото начало. Те също имат рожден ден, защото повярваха във вас, в себе си, че могат да бъдат един клуб, едно цяло и да прикарват едно страхотно време заедно. Момичета, обичам ви. Всеки ден живея с вас, с вашите успехи, с снимките, с клиповите. И това ме прави страшно щастлива, усмихната, ведра и ми дава страшно много. Обичам ви още един път. Празнувайте, веселете се. Честит рожден ден. Да не забравя. Скачайте. Чао! Честит рожден ден, момичета. Да не остана и аз по-назад и аз да се запиша. Какво ми дава Канго NT? Дава ми усмивки. Дава ми удоволствие и желание да спортувам. И не просто да спортувам, защото мога да спортувам абсолютно навсякъде в целия град. Вие ми давате атмосфера, вие ми дадохте приятели, усмивки и желание и хъс да бъда себе си. Благодаря ви. Продължавайте. Напред и нагоре. Обичаме ви. Нинка, Нели, честит рожден ден. Благодаря ви за емоцията, която вкарвате в цялото подскачане и за енергията, която ми раздавате. Имам аз една мечта, на кангуровки да се кача и с Нина за ръка да полеча във въздуха. Честит рожден ден, малко чудовище. Ай се то. Ready? Не, бърно, не. Не мога. Имаш лента, давай. Ready. Обичам те, Нина, обичам те, Кенго Клуб Пловдив.